черен оникс. Лукс и красота. Към тях добавяме екзотика. Представяме ви едно интересно съчетание на черен гранитогрес, имитация на оникс и декоративна плочка с екзотични цветя в черно и бяло. Те се съчетават страхотно с декоративен гранитогрес Flowers, който сега е на изумителна цена от 28,80 за квадратен метър. И трите плочки са в размер 60 на 120. Ониксът и цветята са ултраполирани, а екзотичните листа са матирани. Последно време е все по-актуално да създадете тропическо настроение във вашата баня. Шкафът, който сме избрали, е дървен с интересен дизайн. Модерна мивка тип купа, имитираща диамант. Той много добре се съчетава с дървесната подова плочка. Душ кабината е 90 на 90 квадрат. С две врати на отваряне и прозрачни стъкла. Хром профил. Подбрали сме конзолна тоалетна с изчистена квадратна визия, за да допълним изисканият стил на нашата мострена баня. Още прекрасни предложения може да намерите в магазини Хикови в цялата страна или на hikovi.bg.